може да виждаме такива кристали и е много хубаво, защото не се пречи толкова много, както в клас. В клас само се бърбори. Специално разработена програма ще посрещне деца на възраст между 6 и 12 години в музеите. Целта на алтернативното училище е да покаже на децата на живо това, което е написано в учебниците. В музеите има толкова интересни неща, които децата могат да научат, могат да се възползват от своето свободно време през ваканцията и да се превърнат в едни малки изследователи и да научат и открият много неща в родните ни музеи. По време на пролетното училище музеите са свободна зона за учениците, които ще разучават всички зали и ще правят различни експерименти. Тази ваканция решихме да посветим пролетното училище в музея на пещерите. Всъщност 1/3 от територията на България е заета от карст, т.е. това е доста съществено за нашата страна. В същото време е съвсем малко познато. Днес специално ще си говорим за пещерните минерали, докато другите дни ще ги посветим на безгръбначните животни в пещерите, на прилепите, на палеонтологията и археологията. Пещерите са изключително благодатно място за разкопки. А последния ден ще си говорим за организиране на пещерна експедиция и самите деца ще влязат в ролята на изследователи. Малкият Йосиф вече е почти завършен изследовател, като показва завидни познания за кристалите и полускъпоценните камъни. Този кристал се казва кварц. Той е много голям, не е толкова рядък и по принцип има, както го виждаме, много стар и има леки отчуквания. Не знам как са го вдигнали, според мен е поне един сон. Тук могат да пипнат и да опитат всичко, за което говорим, и самите те да проведат експерименти или дори да направят открития, между другото. Последното лято, когато за първи път организирахме ваканционно училище в музея, децата откриха нов вид насекомо за София. Излезе истинско научно съобщение. След края на пролетната ваканция, децата ще се върнат отново в класните стаи. Но залите на музеите ще ги очакват и през лятната ваканция, когато ще започне и програмата «Лято в музея». Аз искам да стана изследовател.